тази учебна година училището за първи път ще посетят нови 95 ученика. Това са нашите първокласници, разпределени в 4 паралелки и 3 полуинтернатни групи. Освен това, общия брой на учениците в училището наброява към момента 475, за което ние сме много щастливи. В същото време се радваме, че всички ученици, идвайки във второ основно, идват с желание. И също така искам да поздравя всички тези, както настоящи наши ученици, така и наши бъдещи първокласници, с първият учебен ден. Как успяхте да убедите да дойдат във вашето училище повече първокласници тази година? С какво, така да се каже, ги привлякохте? Кампанията за прием първи клас започва години назад. Една кампания никога не свършва, така че постижението не е плод на няколко месеца работа, а на усилени години труд. И смятам, че заслужено можем тази учебна година да се поздравим с нашия успех. Да си пожелаем за напред да имаме също такъв успех. Може би реновацията на сградата, новите кабинети и педагогическия състав бяха решаващи за убеждаването на родителите при вас да записват децата си? Предимството на опитните колеги е голямо. При нас работят специалисти, които могат да предават своя опит на по-млади колеги, както ще видите и в годините имаме нужда от попълнения нови и млади, но не бива да забравяме, че учителската професия се гради постепенно и се трупа обич към децата, много любов, много желание за работа у всеки един от нашите преподаватели и те дават изява на тези свои чувства. Както знаем, в цяла България, в по-големите градове особено, има недостиг на педагогически състав. При вас как е положението? Не. Във второ основно училище, за сега, на този етап, нямаме проблеми с кадрите. Имаме учители, желаещи да започнат работа при нас, което е радващо. Ами, ние от нашата медия ви поздравяваме с първи учебен ден и ви пожелаваме успешна учебна година. Благодарим! Уважаеми гости, скъпи ученици и родители, днес е първият учебен ден. Вълнуващ ден за българското училище, символ на стремежа на българина към духовност и просвещение, наука и познание. Позволете ми най-напред да се обърна към най-малките, които с вълнение и трепет за първи път ще прекрачат прага на нашето училище. Скъпи първокласници, днес вашите учители ще ви въведат в класните стаи, за да направите първите крачки към познанието. Бъдете любопитни, любознателни и упорити в търсене на отговорите на всички въпроси, които ви вълнуват. На вас и на всички ученици желая здраве и усърдие в овладяване на знанията по пътя към успеха. Пожелавам ви много мечти и сили за работа, за да успеете да ги обърнете. Уважаеми колеги, дълбоко вярвам, че да си учител е призвание и затова съм убедена, че с много търпение, любов и всеотдайност вие ще поведете по учениците по дългия път към знанието, опирайки се на своя опит и умение. Неуморно ще изграждате и пазите най-голямото богатство на нашето училище – неговите ученици. А вие, скъпи родители, бъдете по-близо до своите деца и заедно с техните учители ги подкрепяйте за успешният им старт в живот. Нека имаме много радостни и удовлетворяващи мигове в съвместната ни работа. Пожелавам 2014-2015 година да е здрава, творческа и плодотворна. И с удоволствие накрая да обявя новата учебна година за открита.
ученици. Добре дошли, уважаеми родители и гости. Най-после настъпи този дълго очакван ден. Този 15 септември ще остане незабравим. Както за вас, скъпи ученици, така и за нас, вашите учители, родители и гости. Скъпи родители, поздравявам ви с днешния ден. От сърце ви желая много здраве, но и много търпение и любов. Любов, с която да дарявате всеки ден вашите деца. Те ще имат нужда от нея. Пътят, който трябва да изминем тази година, няма да бъде лек. Помагайте им, обичайте ги и заедно всички ще успеем. Разчитам на вашата помощ и съм сигурна, че ще се справим през настоящата учебна година. А на вас, скъпи ученици, желая да бъдете здрави, усмихнати и много щастливи и незабравими дни в училище. И по стар български обичай, скъпите гости, освен със скитка здравец, се посрещат с питка хляб. А за да ви бъде сладко учението, съм ви донесла и мед. Така, както пчеличките събират меда всеки ден неуморно, така и вие неуморно като пчелички се трудете и събирайте знания във вашите главички. Мина, сега ще дойде мед, ще дойде с вас. Заповядайте. Така се посвеша. Лекичко, заповядай. Айде, на салфетка.